Здравейте, приятели! Днес получих много специален подарък от Ваня Пецбокс и почти загубих контрол над опашката си. Аромата ме удари направо в носа като ураган. Мержише на нещо вкусно, нещо шумолящо, нещо мое. Кутията стоеше кротко на земята, а аз я обикалях, сякаш съм агент на специална мисия. И не съм чакала някой да ми казва какво да правя, докато мама казваше: "Стой тук да те снимам, стой там", аз направо реших да си я отворя, защото нямах търпение да видя какво ме очаква вътре. Нямам време дори да вляза вкъщи, отворих я още на двора, а вътре какво да видя? Лакомства, играчка и картичка и цвете за мама. Всичко беше подбрано с грижа и внимание. Благодаря, че Ваня, че успя да направиш деня ми толкова специален. Ти не просто ми изпрати пратка, ти ми изпрати радост и еуфория. Парти събрано в кошница. Вижте я, тя е